гласува за виновни за сторили кримично дело тероризъм по член 394б, стат 1 по връзка с член 22 от кримичния закон. Па съгласно цитирания член, включено новите 4, 7, 29, 30, 31, 32, 33, 35 и 32, 9 от кримичния закон ги осудува казна затвор доживотно. Повелителят Аги Михайлович се огласува за виновен за сторил кримично дело тероризъм по член 394б, став 1 по връзка с член 22. Откази по съгласно цитирания член, включено 4, 7, 29, 30, 37, 32, 33, 35 и 39 от клиничния закони го осудува казна затвор доживотно. А какво е казна? Може да му се пресне, времето помина да го присъдва и в затвор. Повелителят Хаки Азири се огласува за виновен да сторил 2 кривични дела помагане на сторител по извършено кривично дело от член 365 стат 2 във връзка с останалите на кривични. За всяко кривично дело го осудило от по 5 години затвор, съгласно цитирания член, както и членовете 4, 7, 29, 30, 31, 32, 33, 34 от кривичния закони и судът го осудува на единствена казна затвор в трайни от 9 години, от коя казна да му се заснат и времето помина справедностно затвор. Повелителят Ейзи Азири се огласува за виновен да сторил 2 кривични дела помагане на сторител по извършено кривично дело от член 365 став 3 във връзка с став 1 от тази, за всеко кривично дело судът го осудува от по 10 години затвор. Съгласно цитирания член, както и членовете 4, 7, 29, 30, 31, 32, 35, 39, 41 и 44 от закона и го осудува на единствен казна затвор от трайни от 15 години и това причина, що съгласно кривичния закон, който важи по времето на извършването на дела, законът не дозволува спират на казните да надмине 15 години затвор, ако кой е казна, и му се заснете времето поминато присъдностно затвор. И накрая повинителят за повинителят сами Юта се отбива обвинението съгласно член 367 став 9 точка 3 от закона за